С колко налични парички трябва да разполагате? Когато хората казват, че парите не са всичко, не си правя труда да споря с тях. Да, парите наистина не са всичко, но нека бъдем откровени. Те са от съществено значение за нашето съществуване. Без тях не може да посрещате елементарни нужди, не може да подсигурите вашето образование и образованието на вашите деца, семейство и покрив на главите си. И добре дошли отново в поредното ми видео в моя канал. Аз съм Антоолета и днес съм ви подготвила един клип и бих казала, че е на много така нашумяла тема в последно време. Но преди да продължим, искам да ви напомня да се абонирате за моя канал, ако все още не сте го направили. Освен това, може да хвърлите по един поглед и на останалите ми видеа, например 5 начина да започнете да изграждате богатството си през 2021 година. Сигурна съм, че ще ви хареса. И така, нека да преминем към днешната тема. Един кратък обзор на годината. 2020. Годината се оказа голямо предизвикателство за масата хора. Тя ни научи, че никога не можем да бъдем твърде сигурни в случващото се около нас, никога не можем да предположим какво ни очаква зад гърба. Сами се убедихме, че светът може да се опърне с краката нагоре за едва няколко дена. И със сигурност нещо много важно, което научихме, е да се подготвим за всякакви житейски ситуации. Защо трябва да разполагаме с парички под ръка? За препоръчване е да разполагате с бюджет, достатъчен да покрие вашите основни разходи. Парите в брой са ликвиден актив, който можете да замените с застоки или услуги. За съжаление, тази година много хора бяха изправени пред нуждата да покриват сметки за лечение. Мислили сте се какво се случва при възникване на извънредна ситуация и нямате пари, с които да я посрещнете? Много семейства бяха изправени пред подобен проблем тази година. Ако и вие сте били в подобна ситуация, искам да ви попитам, каква поука се взехте и какви превентивни мерки възнамерявате да предприемете, за да не се повтаря това отново? Колкото и да не ни се иска да преживяваме подобна година, отново трябва винаги да сме готови и подготвени за такава ситуация. Колко пари трябва да държите вие на разположение? Много хора в наши дни държат всичките си спестявания затворени в инвестиции. Вие знаете, че аз инвестирам, но от една страна това не е грешка, но реалистично погледнато всичко може да се случи на фондовата борса. Ако не сте съставили правилно своя портфейл, има шанс в даден момент да загубите голяма част от своите спестявания. Затова трябва задължително да разполагате с фонд спешни случаи черни дни. За препоръчване е това да са парички, до които имате много лесен и непосредствен достъп. Препоръчително е подобен фонд да е достатъчен да покрие разходите ви за поне 3 месеца, от 3 до 6 месеца аз препоръчвам. Имайте предвид, че е препоръчително да смятате разходите на база на цялото ви домакинство. В зависимост от държавата, в която живеете и разходите на вашето домакинство, може да предприемем, че да покриете спокойно нуждите на вашето семейство, фондът ви за спешни случаи умножавате това, което ви трябва за 1 месец, за 3 или за 6 месеца и така вие получавате колко трябва да спестите. И стигаме до въпроса, къде точно трябва да държим тези парички? Разбира се, всички може да ги държите вкъщи, но смятате ли, че това не е рисковано? Не забравяйте и инфлацията, която също дава отражение. В такова положение, като миналата година, ние имаме голяма инфлация. Може би най-разумният вариант е да ги държите в спестовна или депозитна сметка, по която няма никакви наказателни такси и лихви, в случай, че ви се наложи да теглите от нея. Винаги разкривайте подобен вид сметки в стабилни валути. Не е грешно да съхранявате парите си у дома, но какво ще кажете за обмислене на идеята да имате пари в спестяване или разплащателна сметка? Обмисляли сте го това? Чековите сметки са предназначени да обработват много транзакции, като например плащане на сметки или извършване на други ежедневни транзакции. Вашата разплащателна сметка ще ви позволи да направите депозит и да изтеглите парите си много бързо. Колкото да ви се иска да вложите всичките свободни пари на фондовата борса, не го правете. Неколкократно съм ви казвала, че преди да започнете да инвестирате, трябва да разполагате с бюджет за спешни случаи. И друго, винаги трябва да имате поне 10% от вашето портфолио винаги на страна
кеш, за да може да използвате момента, когато пазарът падне, за да може да закупите още от любимите ви компании, в които вие сте инвестирали. Това също е много важно. Така че, аз какво направих през март месец? Когато пазара падна, аз добавих и вие видяхте какво се случи до края на октомври, защото аз споделям с вас много от нещата, в които аз инвестирам. Така че вие знаете и сте виждали моите портфолия поне в на eToro, на Trade 212 и на FreeTrade. Нямате достъп до другите ми по-големите сметки, но за сметка на това имате малките, тези, които са на телефона и виждате, че аз добавих. Но аз диверсифицирам, което е толкова много важно за всеки да го знае. Когато настане, когато пазара започне да е много волатил, нестабилен, тогава, когато имате диверсифицирано портфолио, това помага да държите стабилно. И също така е много да сте силни с вашата мислена дейност тук. В вашия ум вие наистина трябва да имате много силна психика да удържате, за това да не продадете на загуба, а да се изчакате. Ще направя специално видео, кога да продавате. Мисля, че съм правила нещо, направя отново едно такова видео, за да ви покажа кога продавате също. Кога купувате, кога продавате е много важно. И така, ако съм успяла да ви убедя колко е важно да имате бюджет и също така бюджет за спешни случаи, emergency fund, то натиснете това бутонче лайк, което е много важно за нас, абонирайте се, коментирайте, защото това помага на нашия алгоритъм и на този канал да расте. И така, аз ви благодаря и съвсем доскоро до следващото видео. Чао, чао! Бъдете живи, здрави и много мотивирани!